За 20 лева няма смисъл. What the fuck, you ungrateful ass bitch, bro? You must be rich as fuck, I'm gonna lie. Направи го 20 евро. Направи го 20 евро, го направя 20 евро, ще ли някой? Аз не разбирам буквално какво ви е бе. Дори не е задължително да сте с камера, не е задължително на абсолютно нищо. Просто ако ме разсмеете, ще ви дам 20 лева. Това е easy as fuck според мен. Добре, момчета! Добре, аз ще правя YouTube клипче, окей? Който влезеше в YouTube клипчето. Окей, акшен ще го направим. Дай с вода. Добре, знаете ли какво? С вода и ако е сплюя, външно разпиване. Става ли? Не, защо не? Според мен така е по-фер дори. По-трудно го прави за участниците. Бате, давам курс, всеки ме разсме, трябва да дам 120 евро. Ако че излезе капка се брои обаче. Окей. Буквално бях на брат, буквално бях на коса ми, не се имам преско, добре. Какво става преско? Добър вечер. Здравствуй. Моля, чува ли си вица за един кон? Не. Ами един кон, нали? Опа. Един кон влиза в един бар и влязал и казал и кокат съм кон и излязал. Нали, защото нали, той кон е просто влял при хората и казал и кокат съм кон и излязал. Да. Окей, ще имаш втори опит, Преско. Ще имаш втори опит. Добре, а защо? Защо щях да се разсмея на Преско? Защо щях се разсмея на Преско и не се имам? Какво прави Преско и защо щях се разсмея? Дръпни мен. Да разсебой. Окей, actually за малко и не се имам. Actually бях на косъм и не се имам. Бате, аз съм лок, няма кой да ме разсмее, не се имам. Actually съм walk the fuck in that, окей? Actually съм walk the fuck in that. Разсмя се, не съм се разсмял. Добре, кой да дърпам? Чат, изберете кой да дърпам. Кой да дърпам? Хранов ще се върна тук, Хранов трябва да е тук. Или Хранов няма участва. Не знам. Хранов ако няма участва, ще просто се върне. Вземи вода. Добре, искате ли с вода? Аз няма проблем да е с вода, просто ви казах, че не искате с вода. Искате с вода. Добре, аре. По-трудно да биете, тепът с вода няма да... Не, буквално с вода е 10 пъти по-трудно, защото аз ще съм непълна цялата уста. Полз. Окей? Да, трябва да имаш много вода в устата, за да е по-трудно. Бембата, окей, искате бембата. Ей, секунда ми дай. Значи аз си мислих, че ти ме викаш да правиме колаб и аз да не се разсмиям заедно с тебе. Като приятели, мислиш, че сме приятели, ще колабнеме. А ти буквално си ме викнал да ти участвам, да ти правя безплатен контент в тъпото. Аз щупих си дистанционното. Щупих си дистанционното за машината за пушене. А ти си ме викнал за да ти правя някакъв тъп. Аз си мислих, че го правим заедно. Първо, че това го измислихме с Мели. Второ, какъв е то рециклаж, дето правиш? Какво ми правиш такова? Всичко за парите. Ти си продажник главатаря на Окей, искаш ли го правиш мен? На всеки, който се разсмее, трябва да даваме аз по 5 евро и ти по 5 евро. Още ли го правиш мен? Аз трябваше да играя една друга. Не бе, какво? Не бе, дай да го прави заедно, бе! Не бе, Беба, дай да го прави заедно, бе, какво бе? Добре, аре, всеки, който те разсмее 5 евро, така ли? Всеки, ако теб те разсмее 5 евро, ако ме разсмее 5 евро. Ако двамата не разсмее, 10 евро. Добре, ако аз се разсмея, не давам нищо, така ли? Ако ти се разсмееш, даваш 5 евро на човека. Добре. Аре. Надъхна се. Окей, добре, ще участваш с мен. Който се разсмее, трябва да дадеш 10 евро. Баща, нали 5, бе? Добре. Окей, знаете ли какво? От Бембата е 5, от мен е 10. Окей, фер ли е така? Сезах с късеняк. Добре, от мен е 10, аре. I'm going broke tonight! Няма да изкарате скапан лев от мен, окей? Няма да излезе скапана пара от празния ми джоб, окей? Няма начин. Няма начин, дали? Да, няма начин да излязат пари от джоба ми. Ало. Пълна ли че устата, Алек? Добре, слушай. Знаете ли вица за Варна, какво казват като отворят бирата?
М-м. Значи във Варна, на едно барче, един маняк си отваря бюрата и друг маняк вика: лапай пениса, лапай! Схвана ли, защото като са пени във Варна, като говорят на меко и от си едно пениса да лапаш. Окей. Сипа майката. Ам... а, Знаете ли, защо кошката пресече пътя? М. Ами... А... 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 Ами... М. Ами... А... Защото... а... Защото... защото... Мгм. Чай, че там подпишка да не се ликна. Буквално, ако беше погалил бембата с палеца на кръга, че шак се разсмея. Не се ебам. Буквално това беше всичко, което трябваше да правиш. Не се ебам. Отвратително. Това беше всичко, което трябваше да правиш. Наистина, отвратително. Това беше всичко, което трябваше да правиш. Извиня, не бях готов, брат. Буквално не бях готов. Чай. Така. Готови ли си? Мгм. Бате, то само, че сега става малко по-сложно къс двама човека. Задръжте само една секунда. Мога ли да кажа няколко неща, защото съм се подготвил да е малко по-сложно? Да? Не гълтай. Така. Аз съм Веселин Желев в град Добрич, днес ще ви покажа какво прави Алек, докато ми целува бавно ухото. Да. Да, Биско. Прекрасно. Да, добре, чакай, има още нещо, чакай малко. Има продължение. Да, Веско, прекрасно е. Толкова е меко. О, да, толкова е меко, Веско. Добре. Бате, опитвам се да давам всичко от себе си, разбираш ли? Окей? What the fuck? Бат, човека. Добре, знаеш ли вица? Знаеш какво е обратен екзорсизъм? Когато дявол казва на свещеника да напусне тялото на детето. Мамка му е, брат. Писа ми, бе! Писа ми, бе, брат! Бате, писа ми, бе! Пък! Бате, ви си тега, бе, аз ви казах, че двама ми е трудно. Двама ми е трудно, наистина, окей? Казах ми, че... Казах им, че двама ми е трудно, наистина. Казах им, че двама ми е трудно, наистина. Вие да разберете, че това е мъж на 40 години с две лица, бе! Окей, мъж на 40 години. Окей, мъж на 40 години съм. Бате... Фер? Фер? Как ще изведеш по скапан клин и отдолу сигурно с спортните бикини, какво? Не, това... Това е Рио, какво? Това е Рио. Yep, гледай го правя. Бате, това е Рио. Аз нямам 10 евро за раздаване, брат. Аз съм локтин. Не, бе, той. Аз съм локтин, аз съм яко локтин. Това е добро, това е добро. Двама е трудно, окей? Двама е трудно. Беше добро. Ако нямаше 10 евро на лайн, ще се разсмея. Ма бате, добро беше. Признавам се. Добро отигране. Отида да сипя вода. Ще се чуем, лека вечер ви желая, всичко най-хубаво, вие сте прекрасни. Аре, стресня, чукай. Чат, някой ако иска се пусне от моите в на Алекс сервера. Само да се надефне. Безонга, готов ли си? Хей, да, готов съм. Аре. Добре, че ми работи камерата.
Тихо, тихо. Здравейте, момчета, чуваме ли се? Мгм. Да, чай са. Искам да си включа камерата аз само. Аз ще ви имперсонирам като циганка, която живее в Англия и ражда петото си дете, окей? Ladies and gentlemen, this is Mango number 5. Number 6 as well. Yeah, това да сте го видяли от мен. Не. Какво направи Оскар, като хванал си му да мъжи? Хвърля му фаса. Благодаря на всичко от мен за тази вечер. Здравейте. Чакай. Оп, не това. Опа. Малко. Не! Окей, тук съм. Сори. Чакайте, малко съм се притеснил. Секунда. Бембата е толкова добър геймър, че играта му сама си пуска пауза, за да си почине. Моля ви, бе! Добре, брат, защо само аз, брат? Говорите, трай. Добър вечер. Може да има приятел, защото ние сме двама. Добър ден. Вечер. Същото. Hello. Може ли да ви изпея един мой поздрав за вас? Окей? Yes or no? Окей, бро. Готови ли сте? И смалки чукчета, чук, ние чукаме чекилчета, прас, искирки, лостове. Ха, поправяме мостове. Бум. И да знаеш, климатика ще падне. Внимавай. Окей? Бемба, внимавай с тези 10 бири да не ти излеят отдолу. Внимавай. Алек. Ще изплюеш водата, казвам ти го, моето момче. Момче, ще изплюеш водата. Ти не пускай саундовете. Не ми пускай get out, окей? Не ми пускай get out. Чувате ли ме? Чувам ли се? Чува ли се? Алек, чувам ли се, Бемба? Ало, добре ли се чува, Алек? Ало, Алек! Добре, брат! Как ще разсмея на това, брат? Добре, какви възможно, брат? Имам проблема, брат, защо е? Аз сак ще имам проблема, брат, не се бати, не. Ей, нямам къде да живея, пич, нямам къде да живея, ей!
Майка му да ева, всичко си намокрих, бе. Майка му да ева. Easy as fuck. То нормален ли е, бе, брат? То нормален ли е, бе, брат? Как му се подготвил? Ало! Аз съм ми голяма фенка, принц. Разсмей се, пе. Много аз ще скапания мангал, като чуй пари ще върне извърши от ретайрмента, брат. Скапания мангал, мръсен. Много аз ще като чуй 20 евро и ще върне от стримането, брат. Какво става, бе? Ако има 100 пишки на нея, с колко от тях се задавиш? Ти си бил много добър, бе. Чай малко. Как се задавиш с пишките на стената, брат? Ма що приличаш на мен, бе? Брат гей, май ма копираш. Чай малко. Бемба. Аре, кажи нещо, бе, брат, какво мълчиш, да нямаш камъни в устата, изплюй ги. Двете пишки на стената ли се зададе? Какво направи? Кажи де. Ай, брат, дай ги тия пари, бе. Ай, дай ги тия пари. Кой? Може ли да ми зареди камерата? Как я изключих? Опа. My bad. Хей. Първото нещо, което искам да питам е дали ми харесва тениската ми. И второто нещо е, тук имам една кутия, от ерфрайера ми. И съм си забрал някакви неща, падна ми ясно, няма проблем. И тук имам някакви соса, който изгубих преди 2 месеца, добре. What? Това е тая кокошка, е луд. Окей. Алек, моля те, просто се разсмей. Хей, Алек. Брат, моля те, с 2 евро съм до 10, моля те. Моля те. Първо, честита бангаранга. Стойте, момчета. Така. Опа, стойте. Опа. Така, момчета, първо ще ви представя моите клипчета, които вчера ги гледах. И после ще направим кратко филмче. Така че започваме. Добре, това е първото. Това е второто. Добре, смахнах го. И това е третото. Добре, момчета. Сега ще ви подготвя един филм. Тръст ме едно бол. Не прави бъркотии. Цял филм БГ аудио. Специално за теб, Алек. Айде. Добре, момчета, това беше от... Момчета, ще умре сте? Ще умре сте? Добре, така. Преди да почна там, да наканя нещо много бързо. Бемба, такъв трохар, който те разрежда шампуана с вода, за да може да кара месеца и не дава едни 10 евро на неговия чат. Бемба, това не е готино, брате.
Затова само Алекс ще смя. Мисля, ти разрежаш шампуаната с вода, брат, за да можеш да изкъпиш в месеца точно един път. Разбираш ли? Разрежаш го, брат. Така. Нямаш ни изкъсани 10 евро да радеш. Ти рададе на лелката от стримът и 50 цента, брат, бащи. А тя дойде в мръсната буря да ти донесе шибания гиролент, разбрали? Има ни 50 цента остави трохара. Затова няма да снимам тебе, брат, защото си не заслужаваш. Това сега ще кажа моят вид само нага. Алек, знаеш какво? Е зелено и ако падне от дърва, моите уби. Билярна маса. Не, Бемба, не ми пускай тези саундборди, братле. Не ми махай, братле. 10 евро нямаш, братле, за един шиван. Ива, тук на стрима, брат. На твоята аудитория, брат, разбираш? Жената горката лелка роде в шибания държи да не се гироленда, защото не си ял цял ден, брате. И ти. Написал съм едно стихотворение тази вечер. Да. Алек, ще искам да слушаш. Да. Малко кученче съм аз. Тичам бързо, всеки час. Стопащица въртя се в кръг и не познавам нито тъга, нито дълг. Мамо, моля те, ще бъде твоето кученце. Казвам тихо, сърчице. После гледам с поглед мил, сякаш никога не съм беля сторил. Мамо, може ли да ми дадеш млекце? Моля, кротко вечер след ядене. Купичката щом се появи, радостта ми няма равнини. А когато някой дойде в двора в мраз, ах, хапя като куче аз. Лая смел, пазя своя дом, после пак заспивам сладък сън. Благодаря. Това беше от мене. Благодарим ти за това представление. Следващия път можеш да се забавиш малко по-малко, брат, примерно, не знам. Следващия път мога да еба майка ти по-бързо. Спектаво. Това значи ли, че ще ти получа 10 евро? Като цяло. Цяло стихотворение лошо сте направите, брат. 10 евро? Да. Знаете ли каква е разликата между Геш и Став? Никаква, защото и двамата обичат новородени. И тук се отцапах малко. Може ли пари? Мъни? Да. Може ли аз да играя? Обувай се за май. Чакай бе! Ефо е там бе! Чай се. Ефо ли бе? Да, чакай. Мале, ти си целев пикня. Времчо Гейминг ще ви покаже неговите умения. Аре. Оли го Фред. Еми това е. Аре гад. Аре Давай бембата. Аре. Най-смешното чак, че няма платена абсолютно. Давай долу! Давай for the tries! Давай for the tries! Yep. Ликвате, окей, не бе, басно. Чат, на кой трябва да платя? Трябва да платя на Хранов. Трябва да платя на Геша.